И здравейте хора, това е мисля четвъртия епизод на Jailbreak Adventure Map. Аз съм Лекс и смятам да продължа. Добре, тук не знам какво има. Какво става тук? Лагът е удивителен. Въглища много. Много странна къща. Не мога да влезна дори enchanting table и някакъв тиквен човек. Enchant shop, нека го нарече. Добре. Армори. Добре, обаче аз ще взема да железния меч. И нищо друго няма да взема. Старата мина. Не отивай. Извинете, но ми звънят. Ще поздравям за малко. Добре, пак съм тук. Ще гледам да не ги стопвам толкова клиповете. И съм стигнал до втори или трети епизод на това, на Survival. Гледайте ги, ще има още епизоди. Ако се чуете защо името не е с нас, то е защото мишката и няма повече батерии и не може да играе. Иначе в другите епизоди по-нататък ще ги има. Ти си ли? Пише, че портала е някъде в старата мина, мисля, и че ключът е в библиотеката, но аз минах през тая библиотека няколко пъти, мисля. Затова просто ще ме видя в тая мина. Тук няма нищо, може би едно там. Що видя на тука? Портал. On the chosen enter. Сигурно трябва да го запаля. Добре. Нека влезе. Тук може да вземе малко време да отнеме. Сега ми спря интернет, за това и поканям това. Може би ще го кача по-късно. Много странно нещо. Тук има стая. И тук стълби ли са? Не мога да ги мина. И то не е за друго, ме заради лак. Пак ви казвам, ако не сте гледали мой друг епизод, кажете някаква програма, ако снимате, имате да
която мога да използвам да не ми лагва толкова, защото от тази ми лагва. Виждате, едни стълби не мога да мина. Гледайте. Освен ако не паузирам, ако се чуете защо съм паузирал толкова често, ето го, ето я причината. TNT. Чудо сам защо не е сложено. Като обсидиана не може да защити. Може би, ако не играеш на PC, за спаунерите. Ето, не мога да оцеля вратата даже. Save zone. Добре, това вече го харесвам. Аз съм почти full diamond. Оставям се тук ненужните неща. Опа. Нещо тук да не би да има. Само крафтинг тейбъл, нищо. Мислех, че има още един чест. Добре. Тук не знам къде дойдах. Ето ги стълбите. Сега би трябвало тук. Гаст. Само ми е чудно, като съм на PC, как има газ. Ако не ми вярват, че трябва да се играе на PC, следете мапа, вижте правилата. Тук може би... Да. Очакваше се слага. Ще паузирам тук, защото не искам да умирам. И ето ме отново. Вече ви казах защо паузирам толкова често, но вие виждате, едвам си движа мишката. Като ще се пробвам да се изтегля към тази, мисля, че скаше програмата, да. С нея дано да не ми лаги толкова, виждате, аз не мога да оцеля тата дори. Опа! И да, това беше ясно, че ще се случи. Но аз не умирам. Добре, това е странно вече. Мога да умра. Да, сега пък не мога и да литна. Браво, браво. Пак паузирам, съжалявам много, обаче знаете. И ето ме пак. С моя голям лак. Да, браво. Не мога да оцеля това. Добре, не знам какво беше това. За какво знам? Тук. Странно, че няма нищо. Добре. Къде влезнах? Да се запалиш сам.